Домашна пица пеперони. Необходими продукти. 320 грама кашкавал. Едно готово тесто за пица. 100 грама моцарела. 150 грама салам пеперони. 50 грама маслини. 50 мл доматен сос. Начин на приготвяне. От готовото тесто се разточва блат за пица с големината на тавата, с която разполагате. Нарязват се салама, маслините и моцарелата. Върху тестото се слага доматения сос, слагат се маслините и моцарелата. Добавя се настъргания кашкавал и отгоре се нарежда нарязания салам. Пече се в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 15-16 минути. Да ви е вкусно!